Така, и здравейте хора, аз съм Процес23 и днес ще ви покажа на Clash Royale нов апдейт, който е брутален. Сега кладете Беги Армо и готови сте да видите нещо много готино. Бум. Първо ще има отборни битки. Дава срещу двама. И най-интересното, нови карти. Още не знам какво правят, но ще са много готини. И това е нова арена, Legendary арена. И това исках да покажа новите неща. И ще има някакъв чалендж, който също ще е много готин. И епиците ще струват по 800 коинс. Така. И това беше от мене. Аз бях Процес23. И чао! И чао!